Поставете следните числа на числовата ос. Така, първото число, което имаме, е 5. И 5 е 5 позиции надясно от 0. 5 е точно там. После имаме една трета. Една трета е между 0 и 1. Всъщност можем да разделим това на третини. Следователно това ще бъде една трета, две трети и три трети, което е 1. Виждате, че една трета ще бъде точно там. Това е една трета от разстоянието между 0 и 1. Това е една трета. Точно там. Имаме минус 1,2. Така, минус 1 е точно тук. Това число обаче е по-отрицателно от минус 1. То е минус 1,2, което е минус 1 и още 0,2. Така че то ще бъде точно тук. Така, това е минус 1,2. 0 е доста предвидливо. 0-та си е на мястото. Тя дори е отбелязана вече. 5 също не беше отбелязано. Имаме отрицателно 2 и 1 четвърт. Минус 2 и 1 четвърт. Нека отидем на минус 2. Минус 2 е тук. Числото е по-отрицателно от минус 2. То е минус 2 и още 1 четвърт. Така, минус 2 и после отиваме 1 четвърт по пътя до минус 3. Ето че минус 2 и 1 четвърт ще бъде точно тук. Накрая имаме 4,1, което е точно тук. И имаме и 0,1, т.е. с една десета по-голяма от 4. Друга десета по пътя към 5. Така 4,1 ще бъде тук. И сме готови.